7-8-9-30. Така изглеждам малко все едно ще чета новини. Здравейте всички! Всъщност, заглавието на това видео е леко подвеждащо. Защо? Защото дните, в които аз вече не мастурбирам, са повече от 100, а именно 110! Или повече от 3 месеца и половина. В условно наречената рубрика Мъжки работи днес реших да ви разкажа защо реших да спра да мастурбирам, какви трудности срещнах по пътя на отказа от самозадоволяването и какви са ползите, които лично аз усещам. Ако някой от вас е опитал да се въздържа от мастурбацията и гледане на порно, ще ми бъде интересно да напише своите впечатления. Така, и преди да продължа, искам да направя един важен призив към всички, които ще напишат: мен това какво ме интересува? Ама защо ни занимаваш? Вие, хора, не дейте да гледате това видео. Казвам ви го още в самото начало, да не се чувствате, че сте си загубили времето, че сте били подведени. Отстрани, от всякъде може да си изберете някое по-интересно видео, да си го натиснете, да си го изгледате или да се самозадоволите, за да се успокоите и продължавам нататък. За останалите, ето как започна всичко. Преди 2 години с Сами и Дзами направихме подкаст, който беше наречен Кралят на мастурбацията. Във видеото Сами разказа, че не е мастурбирал повече от 6 месеца, а Дзами сподели, че мастурбира веднъж седмично. Тогава и двата факта ми се сториха твърде преувеличени, защото през моята призма беше абсолютно невъзможно и невероятно човек да може да се въздържи дълго време без да мастурбира. Темата не бих казал, че е табу, обаче в крайна сметка не е и от тези теми, които човек с лека ръка може би споделя, но всъщност аз смятам, че няма от какво да се притеснявам, тъй като нищо човешко в крайна сметка не смятам, че трябва да ми е чуждо, така че ще бъда абсолютно искрен. Откакто се помня, т.е. още от детската градина, чаках децата да заспят, за да се самозадоволявам. Говорил съм си с мои приятели, някои от тях казват: ти лут ли си, как толкова рано и така нататък, но попадал съм и на други, които са имали същия този опит, така че не смятам, че съм някакво невероятно изключение със сигурност. Не мисля, че съм го видял от някого, по-скоро това е вроден инстинкт, който съм открил, че ми достави удоволствие и съм започнал да го практикувам регулярно. С течение на времето и развитието на технологиите, което в моят случай ще рече някъде около тинейджърските години, започнах да гледам и порно съдържание. В началото това се случваше с видеокасети. Мисля, че ще има зрители на това видео, които никога през живота си може би няма да са виждали видеокасета или VHS плеер. След това минах през дискове за компютър, а в последствие и с развитието и достъпността на интернет, сещате се, сайтове за възраст. Много дълго време, именно поради липсата на технологии, съм се самозадоволявал благодарение на своето въображение. Впоследствие обаче това се случваше с помощта на порнофилмите. В това видео ще ви разкажа и защо според мен мастурбацията и гледането на порно са крайно непрепоръчителни и защо според мен тези практики могат да ви дърпат назад, говоря за мъжете. Връщам се обратно преди 2 години, когато след ДДС подкаста реших от този момент, тогава преди 2 години, да спра да мастурбирам. И успях. За цели 11 дни. Причината, поради която не можах да продължа повече от тези 11 дни, беше не, че се пречупих психически, ами беше чисто физическа, така наречения Blue Balls ефект или ефект на сините топки. Какво ще рече това? Ако не еякуирате, т.е. ако не свършвате, не отделяте семенна течност, налягането в тестисите ви може да се повиши, което съответно да създаде дискомфорт, както се случи при мен. В продължение на 2-3 дни изпитвах постоянна тъпа болка в тестисите. Въпреки че през тези 11 дни аз правих секс и обяснявам този дискомфорт с това, че реално аз бях свикнал всяка една вечер, независимо дали съм правил секс или не, да мастурбирам преди лягане. Без да се самозадоволя, не можех да заспя буквално. На 11-тия ден вече болката беше станала толкова нетърпима, че взех решение да отида на лекар. Преди това обаче аз се бях зарекал да не чета в интернет, защото знам, че когато човек има някакъв проблем, четенето на мнения на непознати, не специалисти хора в социалните мрежи, в форуми и така нататък, може единствено и само да направи нещата още по-зле, поне на съзнателно ниво, затова си бях казал няма да чета, но всъщност реших преди да отида на лекар да започна да се информирам и през интернет. Оттам разбрах, че това е временно явление, което може да изчезне след време, но при различните хора това време е различно. Не можех да търпя повече и затова взех кардиналното решение да прекратя първия ми опит, да не мастурбирам продължително време, като се самозадоволя. И то цели 3 пъти поред, за да освободя напрежението и болката и успях. Вуала! Сега сигурно някои ще се смеят, може би прекалената ми искреност, но това беше самия факт. Болката изчезна, нямаше и помен от нея, всичко си беше наред. В този момент си казах, повече не искам да чуя за въздържане от самозадоволяване. Но, както винаги, когато кажеш, че никога повече няма да правиш нещо, то почуква в един момент на вратата и отново започваш да го правиш. Така, 1 година по-късно реших да направя втори опит да не мастурбирам.
и да не гледам порно. И о чудо! Издържах цели 34 дни. Но хубавото по време на втория ми опит беше, че този Blue Balls ефект или тази тъпа болка в тестисите изобщо не се е появи. В този период, втория от 34 дни, ползвах две приложения, които да ми помагат в начинанието, в борбата с самозадоволяването и порното. Те са FabTrack и Reboot. Какво прави FabTrack? FabTrack е много просто приложение. В най-общи линии, всеки път, когато го отвориш, има мотивационна мисъл, която те кара да продължаваш да държиш курса, който държиш, да си дисциплиниран, за да можеш да постигнеш крайната си цел. В случая това е да не мастурбирам, да не гледам порно и съответно брои дните, часовете, минутите и дори секундите от последната ти мастурбация. Което бих казал, някои хора ще кажат, ма какъв е смисъл, може да си го отбереш на календара или какво толкова. Всъщност това е много мотивиращо да гледаш наистина колко дни ти успяваш да се дистанцираш от една сериозна зависимост, поне в моя случай. Сега ще покажа и Reboot, което приложение, освен да следи дните, през които вие не сте мастурбирали, има и доста повече възможности. Ето тук, например, в Истината за порното може да се информирате буквално. Това са такива научни статии, които обясняват защо, примерно, порното вреди. Има също такива мотивиращи цитати, които всеки ден са различни и всеки път, когато натиснете, са различни. Ето тук също може да видите мотивиращи снимки. Има различни предизвикателства. И двете приложения са безплатни. Няколко пъти повтарях след това постижението с различна успеваемост между 20 и 40 дни, като най-критични за мен бяха дните около първата седмица, около 10-я и около 30-я ден. Защо е толкова трудно човек да се откаже от мастурбацията и от гледането на порно? Защото и двете са типични зависимости, както към хазарта, към алкохола, към наркотиците. Всички тези зависимости действат по един и същи начин на тялото. Освобождава се допамин. А допаминът е известен като един от 4-те хормони на щастието. До отделяне на допамин водят различни дейности, като например спортът, смехът, храненето, хубавите изживявания, сексът с партньор. Има ситуации обаче, при които се отделя много повече допамин. Такива са например яденето на junk food, скролването в социалните мрежи, игрането на компютърни игри, алкохолът, наркотиците, порното. И затова именно мозъкът може много по-лесно да бъде подведен да прави нездравословни и неполезни за човек дейности, защото те предизвикват освобождаването на още повече допамин, т.е. още повече хормон на щастието. Впоследствие рецепторите на допамина се насищат и в един момент те спират да реагират така активно на хормона. Съответно, човек спира да изпитва толкова голямо удоволствие. И о чудо! Има решение обаче! И то е следното. Повече допамин. Тоест, повече цигари, повече алкохол, повече кокаин, повече порно. И така зависимостта става факт. Дозите растат, страничните ефекти растат, а удоволствието само намалява. Искам сега да обърна внимание на порното. Сексът, в частност, е най-големият източник на допамин. В порното, за разлика от живия живот, може да намираш нови жени всяка вечер. А мозъкът от своя страна не прави разлика между мигащите пиксели на екрана и реалността. В природата няма как да правиш секс с 10 нови жени всяка вечер. Но благодарение на порното можеш да си доставиш тази илюзия. Повече жени означава повече допамин. Бомбардирайки мозъка с допамин обаче, рецепторите стават все по-слабо чувствителни. В един момент може да спрете да реагирате на нормална жена. Може да спрете да реагирате и на стандартно порно, защото то вече ви е омръзнало. И така започвате да гледате лека по лека, садо-мазо, различни фетиши, насилие. Пак ще бъда искрен, като ви споделя, че в продължение на години съм отделял почти всяка вечер, по почти близо 1 час, за да търся перфектната сцена, просто защото рецепторите ми имаха нужда от по-крайни нива на допамин, за да могат да реагират. Гледането на порно може да доведе съвсем спокойно и до нежелание осъществяването на реален сексуален контакт с жив човек, просто защото вие сте задоволени. И съответно нямате нужда да полагате усилия да бъдете атрактивни, привлекателни за противоположния пол, за да получите женското внимание и евентуално секс. Порното освен това може да доведе до ниска мотивация, до необяснима и постоянна умора, ниско самочувствие и дори депресия. А в някои случаи мъжете могат да станат дори асексуални към жените в реалния живот. Но най-накрая дойде моментът да кажем и положителните неща, а именно вследствие на спирането на мастурбацията и на гледането на порно. Конкретно при мен се повиши самочувствието, ама много. Повиши ми се също така желанието за общуване с жени, респективно и желанието за сексуален контакт. Естествено, предвид и че вече не съм сериозно обвързан, това е в някаква степен и логично. Запазвайки също така мъжката си енергия, не мастурбирайки, жените по някакъв начин успяват да усетят това. Ставаш по-атрактивен за тях. Може би ставаш повече мъж, задържайки тестостерона в себе си. В този същия контекст започнах да получавам дори комплименти от непознати жени, без аз да съм ги апрочвал, без аз да съм искал да интерактувам с тях. Сега нещо супер интересно. Въпреки че не спортувах активно, даже изобщо, и не се храних
както бих искал да се храня в началото, веднага започна да ми личи мускулатурата. Сякаш мазнините, не че съм имал много, но така се поизчистих, започнаха да ми излизат почки на корема, дори аз не спортувах, аз не бях направил нито една коремна преса, нито една лицева опора и това за мен беше мега впечатляващо. В смисъл, не знам просто наистина по какъв друг начин да си го обясня, освен с немастурбацията. Не мога да си го обясня по друг начин. Просто наистина започнах, изглеждах се едно тренирам, а не тренирах. Започнах да се наспивам по-бързо, започнах да имам повече енергия. Също така усещам, че имам по-висок самоконтрол на действията си, защото преди като че ли по-скоро се пусках по течението. Вярвам, че също така станах малко по-съсредоточен, естествено пак се разсейвам много, но мога да задържа вниманието си доста по-дълго време в сравнение с преди в едно направление. Разбира се, категорично не изключвам възможността, че част от положителните последствия може да са факт на абсолютно други причини, не на спирането на мастурбацията и на порното. Като например това, че започнах да спортувам активно, отново ходя сериозно на фитнес, ходя дори на бокс, ходя и на йога, започнах да се храня много добре. Но това е колело, което е набрало инерция и смятам, че първопричината за тази инерция именно беше спирането на мастурбацията и на порното. В крайна сметка всеки може да прави това, което пожелае. Има много статии, които твърдят, че самозадоволяването е изключително полезно за човешкото тяло, за човешката психика и едва ли не задължително. В това видео обаче аз просто споделям моите лични впечатления. Следващата ми цел в това направление е да направя 6 месеца, а в последствие и 1 година без мастурбация. Скъпи приятели, ако това видео ви е харесало, дайте палец нагоре, защото ако дадете палец надолу, така или иначе, това няма да се забележи. Поздрави на всички! Защо така се превъзбуждам? Поздрави на всички! И до скоро! Чао!